Здравейте, казвам се Стефан Мирчев и ви приветствам в 10-ти епизод на моя YouTube канал, който е посветен на здравето, личностното развитие и новите възможности за успех. Мисля, че точно сега е правилният момент, в който искам да изразя огромната си благодарност към вас за проявения интерес и ангажираност, която ми дава основание да продължа напред, като ще се старая да ви давам достатъчно стойност и бъда полезен. Акцента и водещата тема ще бъде преди всичко здравето, защото всички ние знаем, че то е най-ценното нещо, което имаме и трябва да се грижим за него и да го ценим. Дадох това име за заглавие на епизода, защото искам да ви споделя кои са най-големите врагове на нашия микробиом, онези тихи саботьори, които ежедневно подкопават здравето ни, често дори без да подозираме. И най-важното за мен е, като ви дам решение, как да ги избегнете. Повечето хора свързват микробиома само с храносмилането, но то е в основата на имунитета, енергията и психичното ни състояние. Днес ще ви покажа най-големите му врагове, някои от тях вече познати, за които стана дума в предишните епизоди, други направо шокиращи. Нека да започваме. Враг номер 1. Това е захарта и преработените храни. Захарта подхранва лошите бактерии и гъбички, като кандида, и води до дисбаланс, а преработените храни като чипсове, крекери, бързи закуски, в тях пък няма почти никакви фибри, да не кажем никакви, като най-често в тях се съдържат емулгатори и консерванти, които увреждат черната лигавица. Решението, което мога да ви дам, е да спрете или да ограничите до минимум бялата захар, така че яще повече пълноценна и нерафинирана храна. Например, ако толкова много ви се яде сладко, по-добре си изберете някакъв плод или вземете черен шоколад. Враг номер 2 е честата употреба на антибиотици. Антибиотиците, както съм казал и преди, не подбират и убиват както добрите, така и лошите бактерии. Понякога дори един курс с антибиотици може да разруши микробиомното разнообразие с месеци. И какво е решението в този случай? Да приемате антибиотици само когато наистина се налага, и то по лекарско предписание. И веднага след това задължително приемайте пробиотични храни, като кисело мляко, кисело зеле или кефир. Също така обмислете прием на качествен пробиотик след консултация с личния си лекар, или ако желаете, се свържете с мен, за да ви дам насока. Враг номер 3. Това е хроничният стрес. Знаем, че червата и мозъкът са свързани помежду си и когато са под влияние на стрес, то тогава хормоните ни променят pH-то в червата, което потиска добрите бактерии и по този начин се активират възпаленията. Решението е включване на кратки дихателни упражнения, медитация или разходки, нещо, което изключително много помага. И вечер е желателно да избягвате екраните от телевизори, компютри и мобилни устройства. Враг номер 4 е липсата на сън или некачествения сън. Нашия микробиом има свой вътрешен часовник, който при късно лягане или променливи часове на хранене, както и недоспиването, създава хаос в червата ни. Решението е много просто. Храниме се и се лягаме по едно и също време, като по график, като спим 7-8 часа за по-добър и качествен сън и така ние ще имаме по-стабилен микробиом. Враг номер 5 е свръхстерилната среда. Антибактериалните сапуни, геловите и агресивните препарати убиват не само патогени, но и полезни микроорганизми. Като решение бих дал използването на натурални почистващи продукти и не прекалявайте също и с дезинфектантите. Върнете си контакта с природата, т.е. при работа с цветя, разходка в гората и игри с домашния любимец. Враг номер 6 е когато има липса на фибри и разнообразие в менюто. Бактериите имат нужда от фибри, защото това е тяхната храна. Монотонното хранене плюс бърза храна се равнява на гладен микробиом и бедна черна флора. Решението е като всяка седмица включвате нов зеленчук или някакви ядки или нови зелени култури. Простичко казано, яще пъстро и сезонно, поне 30 различни растителни храни седмично, което е златният стандарт. Враг номер 7. Подсладителите се използват масово в те наречените диетични продукти, но проучванията показват, че те нарушават баланса на бактериите в червата. Тук единственото решение е като избягвате продукти с етикет без захар или 0 калории. Често такива продукти съдържат подсладители. Заложете на естествената сладост, като стевия, мед и плодове. Враг номер 8. Това са прекомерната хигиена плюс редовна употреба на дезинфектанти и антибактериални сапуни. Тялото ни има нужда от контакт с микробите, за да изгради здрава черна флора
и свръхстерилната среда пречи на това. В подобна ситуация решението е повече време навън, в природата, работа в градина, готвене и избягване на агресивни почистващи препарати. Враг номер 9 са конвенционалната козметика и битовата химия. Някои съставки като парабени, триклозан, аромати могат да проникнат през кожата и да повлияят на микробиома не само на кожата, но и в червата чрез системна циркулация. Като решение е да избирате по-чисти натурални продукти, особено при дезодоранти, паста за зъби и сапуни. Враг номер 10 е неправилното прилагане на термичната обработка или свръхготвянето. Сега ще обясня какво точно имам предвид. Варенето, пърженето и микровълновото готвене на висока температура убиват важни ензими и полезни бактерии в някои ферментирали или свежи храни. Затова решението е: включвайте сурови зеленчуци, свежи салати и ферментирали продукти в дневното меню. Гответе внимателно, без да прегарате храната. Под враг номер 11 това е изолацията или липсата на социалните контакти. Може да ви звучи странно, но науката показва, че самотата и липсата на взаимодействие с други хора и животни влияе върху чревната флора. Решението е, че дори и кратки срещи с приятели или с животни обогатяват експозицията към микроби. Враг номер 12 е липсата на движение за седналия начин на живот. При продължително седене чревната перисталтика се забавя, а това създава условия на застой и дисбаланс в микрофлората. Решението дори 10-15 минути ходене след хранене подобрява чревната активност. И за финал, враг номер 13, това е лошото комбиниране на храни, като пример да се яде плод след тежка вечеря. Това води до ферментация, подуване и хранителна бъркотия, която нарушава средата за добрите бактерии. Затова решението е: спазвайте простото правило, като едете плодовете самостоятелно, но не и веднага след тежки ястия. Запомнете, враговете на микробиома често са навици, за които дори не подозираме, но с малки промени можем да обърнем процеса. Напишете ми в коментарите кой от тези врагове е най-често срещан във вашия живот и какво бихте променили още днес. Абонирайте се, ако искате още практически съвети за по-добро здраве отвътре навън. Благодаря ви, че бяхте с мен, защото заедно ще можем да бъдем по-здрави и по-осъзнати. И не забравяйте, че здравето започва в червата. Ще се видим в следващия епизод. Благодаря ви и до скоро!